Решението за дете дойде много естествено. Даже не е идвало, си беше там. Ние винаги сме искали да имаме деца, всяка от нас по-отделно. Направихме, може би, 7-8 опита, които не бяха успешни. Просто беше трудно. Понякога е трудно за много семейства да стигнат до дете. Не съм имала съмнения за това дали искам дете. Имах съмнение за това дали ще се справя, както предполагам всеки родител. Имаше момент, докато мислихме, докато се подготвяхме за дете, в който се почувствах много неуверена. Много неуверена, че ще се справя. Информация за процедурите намерихме чрез приятели. Ние имаме около себе си много деца, които се раждаха на приятели през годините. Така че имаме късмета, отглеждайки първото си дете, да се усеща все едно, че гледаме второ. Но като цяло това да имаш дете е много трудно и много разкошно. Моментът, в който разбрахме, че ще имаме дете, всъщност беше продължителен и смешен. И тогава бяхме в Гърция, на Тасос, където има една лаборатория. Отидохме, успяхме някак да обясним какво искаме и на обяд получихме имейл с резултатите и осъзнахме, че те първо са на гръцки и второ не казват да или не, а дават някакъв цифров резултат и изпаднахме в едно търсене какво всъщност ни казва този тест. И когато най-накрая се потвърди това, което се надявахме да е, бяхме изненадани, бяхме много щастливи. Много щастливи. В момента много се радвам, че нещата се развиха по начина, по който се развиха. И си имаме едно чудесно момиченце.